там гръмнаха, че ни гърмат, значи. Да, това беше сигнал. Казах ли ти на къде ки падне? Чуленче колко гръна. Айде го долу. Уйде ми стълбата, като го гледам как падна от стълбата, нищо няма да остане. Имаше кумин, немаше. Аз сега кажи да си на нек ти е пръв, като се привърза, че кумин. Сино гърмене, гледаш? Сино гърмене. Нема да е тапно, гледаш? Нема е тапно направо, рано. Ма той имаше етапно, просто ти казах, че интервалите толкова малки, че не има ефект. Свърши, деме. Това че е край. Отбой! Айде. Имаше кумин, нема Обаче кумин. черни сади не знам пушите. Нема. Обаче добре, ветър го нагласиме. Айде на Спартак, правото и стои на половина. Айде. Ванка, айде! Инче ще тук.